Здравейте, уважаеми зрители! Малкият градски кросовър Peugeot 2008 има задачата да запълни празното място в продуктовата гама на марката. Концепцията със същото име е видяхме миналата година в Париж и само няколко месеца по-късно премиера в Женева направи серийният Peugeot 2008. Върху дизайнът на този автомобил са работили специалисти от Париж, Сан Паоло и Пекин. Затова и има много интересни решения. Въпреки, че е построен върху платформата на 208, Peugeot 2008 е дълъг 4 метра и 16 см, висок е 1,74. 16 см е клиренсът. Естествено, задвижването е само предно, но за да бъде повишена проходимостта, е монтирана и познатата система Grip Control. Ето малко повече подробности за Peugeot 2008. Радиаторната решетка е по-малка, фаровете имат извита непривична форма, а около светлините за мъгла има големи никелирани рамки. 17-цоловите гуми са монтирани върху атрактивни, специално изработени за този модел летни джанти. Има пластмасови предпазни елементи върху праговете. Забележете, че няма такива на калниците. Тоест, автомобилът не излежда като истински кросовър. Тази никелирана лайсна в долната част на вратата много добре се вързва с тази другата, която е отгоре. Ако забелязвате, тя имитира, че вратата е по-висока. Но при отваряне на вратата се оказва, че не е така. Тя се остава на местото, вратата е с нормална височина. Интересно дизайнерско решение. Както казах в началото, дизайнът е дело на хора от Франция, от Бразилия и от Китай. Отзад над петата врата има спойлер с трети стоп. Красивите извити стоп светлини навлизат в задните калници. Клиренсът е увеличен с 25 мм. 15 мм от по-високите пружини и 10 мм от по-големите гуми. Обемът на багажника е от 360 до 1194 литра след сгъване напред на задните седалки. На пода има мрежа за захващане на дребни предмети. Предното окачване е независимо, тип Макферсън, а задното полунезависимо на торсионна града. Кормилното управление е с електрически сервосилвател. Френските инженери са успели да променят неговата работа така, че въпреки по-голямата височина и по-голямата маса, пътното поведение на 2008 да бъде като на по-малкия 208. Трябва да извършите резки и неадекватни действия с вулана или да влезете с прекалено голяма скорост в завой, за да може да изварите автомобила от зададената траектория. Отлично работи и системата за паркиране. Вярно, че за разлика от някои конкуренти, тя може да паркира автомобила само надлъжно, но за това пък може и сама да го изкара от паркомястото. Спирането става много рафинирано и точно. Успяхме да се възползваме и от системата Start-Stop, с която беше оборудван нашия тестови автомобил. За разлика от германските аналози, френската гаси двигателя още при скорост 20 км в час, а колосът за смяна на предавките е в неутрално положение и така може по инерция да се измине още малко разстояние. Ако се натисне съединителя или престоят на едно място с включени фарове, чистачки и климатики е по-дълъг, запалването става тихо и почти незабележимо. Причината за това е проста. Първоначалното запалване на двигателя става с конвенционален стартер, но след достигане на оптимална температура и зареждане на акумулатора, то става с помощта на реверсивен алтернатор. И въпреки, че от завода гарантират над 600 000 запалвания без проблем, на таблото има бутон, с който тази система може да бъде изключена по желание на водача. Нещо, от което наистина има нужда в безобразните задръствания в София в началото и в края на работния ден. Сядайки в салона на Peugeot 2008,
откриваме много общи неща с 208 и това е напълно нормално. Тук обаче наистина много приятно впечатление прави таблото, което е с кожа, с видими шелове. Също така допълнителните елементи, които са с хоризонтална ивица, пиано лак, селектора за грип контрол е в дясно, алуминиев лост за смяна на предавките, алуминиева ръкохватка на лоста за ръчната спирачка. Както сме казвали и друг път, при положение, че за мен с размери 1,75 има място тук, сега остана да видим отзад. Охо! Имам 4 пръста между колената и предната седалка. Тоест тук аз бих се чувствал удобно. Виж за височината, не е така. Но 1,75 е според мен доста така прилична височина за хора, които седат отзад. Място има за трима, въпреки че според мен най-добре тук биха се чувствали по време на дълго пътуване двама. Седалките са кожени с специална велурена постелка там, където сядате, което предпазва от изпотяване от една страна, от друга от хлъзгане при резки маневри. Търся подлакътник, но няма. Тук седящите отзад ще се наложи да търпят лишение. Peugeot 2008 има стъклен покрив с гаваема штора. Тогава, когато водачът и неговите спътници пожелаят да има повече светлина в салона, штората се издърпва назад и имате чувството, че се возите в автомобил тип тарга. Вече казах в началото, задвижването е предно. Двигателят, с който разполагаме, е 1,6 литров EHD с мощност 115 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична. За увеличаване на проходимостта е монтирана познатата от другите модели на марката Grip Control система, която с помощта на джойстик, разположен на продължението от централната конзола, позволява избиране на режими нормален, движение по сняг, по пясък, лед, камъни. По този начин се променя отзивчивостта на двигателя, работата на системите и се помага малко на задкормовото устройство, т.е. на водача. Но всичко остава в неговите ръце. Заводските данни за разход на гориво сочат среден разход от 4 на 100. По време на теста изминахме 1200 км, като дозаредихме само 11,5 литра. При връщането на автомобила според борткомпютъра в резервуара имаше гориво за още 150 км, което определя среден разход от 4,5 на 100. Отличен резултат, имайки в предвид тестовите условия на движение.